Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли във втори епизод на Guts and Glory. И така, хора, да започваме с следващите нива. Минахме това. Време е да играме warm-up. Както виждате, дификултито отново е easy и отново ще бъдем с колело, така че да се надяваме, че няма да бъде толкова трудно, колкото предния път. Всъщност, за жалост, може би ще бъде по-трудно. Но да видим, ready. Ок, чакайте, аз бравя контрола, фак. Просто рестарт. Да. С това се даваше газ. Добре. Как му забравя контрола? Бустмейстер. Леле! Тук ще има джъмп! Джъмп! Не! Мале, в последния момент, хора, дадох това. Колелото ми дотива надолу! Отскочих като... Не се знам какво. Не, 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 не! Фак. Кой ме стреля? Фак! Пак ли ме стрелят? Оу, не! Оу! Рип! Няма да му целиш. Няма! Ох, детето, ох, мината! Ужас! Това чудо цели мините! Газ! Ух! Не, сине! Добре, все пак. Това трябва да бъде... Чекпоинти, та бе! Финиш лайнер, момент, че тук има мини. Пак ще ме стреляте, бе! Финиш лайн! Оле, ако ме беше оцелил точно на края, ще да откача. Добре. Change track. Време е да играме ето това. Така, това отново е някакъв хил. Сега ще го видиме. What the fuck? What the fuck? То тук мини! Добре! Кървя! Но! Това е нещо хубаво! А! What the fuck? Малко по-бавничко. О, ех, чекпоинт! Трябва да внимавам само за мини. Ох, стрелите да не ме пробудат в гърба. Ох, мините са тука, веднага са готови за мен. Тук ще имаме мега джъмп, само буса да ми заредим мъничко. Не, няма да зареди, за жалост. Йоху! Добре, това ниво беше горе-долу изи. Започваме с следващото. Тип трай, railrolling in the air. Това пък какво трябва да значи? По-скоро... Защо... О, what? Защо трябва да го правя, ми е много чудно. Титана умря. Добре, качихме се. Е, добре, направих обаче нещо. То спич не успя да си удържи колелото, гадно. Ит. Добре, живи, здрави сме! Лаза! Това финиш лайн е? Йоп! Добре, следва Industrial Power. Само вижте какво ни очаква, хора. Ready? Go! The fuck? Fail of the week, веднага. Така. Тук трябва да намаля. Добре. Правихме го добре горе-долу. Оу! What? Това бах ти готиното. Ама не, де ме стреляйте! Какви са тия? Става много хард. Ужас! Оцелиха детето. Край се разплокам. Фак. Добре, този път сме безпогрешни. Бутаме! What? Край.
Лас. Газ! Фу! Не! What? Защо? Оооо! Това беше мега яко. Добре. Тук имаме чекпоинт. Разхождащи се в гората дискове, които могат да откъсат главата, не са много хубави, но finish line, got like skills, yeah! Хора, време е да се подготвим за последното за днес, както виждате, they help you get over curves and stuff, plus you look cool doing them. Пак стрелятме. Чекайте бе това, Among Us, защо? Оле, то се пита да му откъсне! Фак! Е! Защо това започва да стреля по-бързо, ако не е тайна? Добре! Чекпоинт! Трябва друг чекпоинт! Ау! Добре, старахме без детето, но все пак ние успяхме да го направим най-накрая. Чай бе, сега ще бие ресарт, защото нямаше да успея да се кача. Fuck you all! Finish line! И хора, това ще бъде всичко това видео, както виждате, остават ни точно още 4 нива точно за следващият епизод. Така искате да го видите, възможно най-скоро ще чупете лайк бутона, оставете по ни коментар и се молите за моят канал, за да ме следите всеки ден. Мръчах с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!